Така. Това, което разбрах, е когато се работи с хром спрей, по-добре покрива върху черна основа, а не сивата основа, която се ползва обикновено като грунт. Доста добре полепна черното. И ще му дам време. Я да го видя така малко на светлина. Има някакви прашинки. Това е неизбежно, май. Въпреки че са доста ми се струват. Какво е такова? Чакаме хубаво да изсъхне. И хром. Ден-две. Черното със сигурност е изсъхнало. И сега ще пробваме хромчето. Пърка. Ага, копчето. Не знам, чува ми се, ама съм доволен, усеща се, че карборатора е изчистен, мотора работи добре, няма теч, не тече бензин. Това беше най-важното нещо. Не си нужда от настройка, работи малко странно. Не че работи странно, ама в ниските е супер муден и изведнъж като мине, не знам, 6000 оборота се изстрелва много рязко. Може би така трябва да бъде, не знам, 50 кубика все пак. Ама си е кеф, тук пътя е много зле, трупки, пясък, камъни, ама първо, че още нямам фарове. И второ, че нямам гражданска. И още малко картони ще изляза на хубавия път. Ей тук, който е преди една година ремонтиран, е чудесен. Да видим колко е му потенциал. Километража работи, спидометъра работи. Ей така. PMM Beats.
PMM Beats. PMM Beats. PMM Beats. Мизерийка. PMM Beats. PMM Beats.
Ново 20, както се казва, карборатора пак протече. Даже два пъти, ама единия път ви го спестих. И двата пъти в игличката, която затваря поплавъка, власинка пластмасова. Чудя се и днес си викам свалям резервоара. Източих бензина. Като го източих, нещо почна да дрънка вътре. И освен това изпаднаха много такива власинки и парченца пластмасови, които са си от резервоара, от вътрешната му страна. Не знам как са минавали, като има бензинов филтър преди карборатора и отделен филтър на кранчето. Но както и да е, всичко е свалено, разглобено. Предстои почистване на резервоара, промивка, така и така е свален. Времето е хубаво, сега го промивам. Пластмасове, така че вода, сапун, веро, каквото имам под ръка. Промивка, съхнене на слънце. Уплътнението на кранчето е нацепено. Най-вероятно ще отида до Диана Мото, че не ми се поръчват дребни неща и да плащам доставки. По-хубаво да отида на място. По принципи на кранчето пластмасата липсва. Ако мога там нещо да ми измислят, дори универсално да е, че пускам бензина с клещи. Неудобно е сега да ходиш с клещи в себе си докато караш, да си пускаш и спираш бензина. И такива работи. PMM Beats.